Здравейте, приятели! Представям ви машината PinJet 33 или така нареченият магнитен иглен барабан. Ще ви покажа как тази чудесна машина за кратко време чисти силно замърсени благородни метали. В случая, пробата сме решили да ви я представим с сребро. Показвам ви бижута, които ние сме подбрали, с различна степен на замърсяване. Кухи бижута, които се почистват и полират много трудно, с вътрешни отвори, където много трудно да се проникне, с наранявания и с видими следи от употреба. Също така ви показваме и тази плетка, която е специфична, че е гъста и трудна за обработка. Също тънки синджирчета, предмети с камъни. Показваме ви пръстен наситен с много камъни, където видимо при обработка камъните падат. Има вероятност да бъде бутнат камък, както ето от предишното, в случая този тук даже един липсва. Може да видите кухи обици, пръстен с камъни, още един пръстен сме избрали така обилно с камъни. Идеята ни е да покажем, че магнитният иглен барабан е добър помощник на бижутера и помага и дава възможност да се почистят силно замърсени бижута до неузнаваем вид, и то само за около 20 на минути с капка препарат. Наистина машината върши чудесна работа. Сега ще се уверите в това. За целта, както виждате, машината е малка и компактна, със съвсем малки размери, но дава възможност за работа в едно ателие или в една работилница. Така, използваме 250-300 грама игли. Иглите са със среден размер. В зависимост от детайла, колкото по-финни неща искаме да чистим, иглите трябва да са толкова малко. По-финни. В случая ние сме подбрали среден вариант, като сме преценили, че те са необходими, за да почистим тези бижута. Слава Богу, на пазара има всички размери игли, могат да се закупат от специализираните магазини за бижутерии и златари. Също така може да закупите и от нас, ние също предлагаме, но това вече е тема на друг разговор. Освен 250-300 грама игли в игления барабан, поставяме бижутата последния начин, като да надкрачат сферата, за да могат да се въртат. Слагаме пръстените, обиците, последния начин. Ще налеем вода. Добре е да е водата да е топла, за да може да се разтвори добре миещия препарат. Не много вода, само да покрие бижутата. Ето, това е достатъчно. Слагаме капка миещ препарат. Поставяме капака. Нека не се пуска машината преди да е поставен капака, тъй като има вероятност да изхвърчат иглите от касата. Не случайно оставих тези две бижута отделно.
тъй като искам да обърнем по-голямо внимание на тях. Искам да ви покажа първо да видите движението на пръстените, как се извършва в диска. Моля да наблюдавайте. Точно това трябва да се получи трябва да се наблюдава игра на бижутата в кръг, за да може машината да работи добре. В момента, в който почне да се забавя и да се